искам да стана мис национален отбор и смятам, че мога да се спрема. Свирка, може ли една? Аз трябва да стана мис национален отбор, защото съм естествена и ще променя представата за миските в България. Да, да, говори. Мисля, че съм амбициозна. Уникална съм с по красотата си. Упорита. Купунджик. Искам да тиквам феновете и отбора към победа. Мъжете трябва да бъдат насърчавани и трябва да спечелят заради едно красиво момиче. Аз трябва да спечеля. Направих един колаж на тема победа. Победата според мен е 10% талант и 90% усилен труд. Това е моето вдъхновение да бъдем себе си. Според мен това е ключа. Днес приключи шестия кастинг. Очаквам с нетърпение финала. Конкуренцията става все по-голяма. Днес за пореден път се убедих, че жените в Благоевград са най-красиви. В събота е последния кастинг в София. Приканвам всички момичета, които са млади, красиви, обичат спорта, да се явят на него. Ще се видим там. Тези, които не можаха да дойдат в Благоевград, отидете в София, защото идеята е супер и заслужава си. След кастинга в София, той е последен, 20 момичета ще бъдат излъчени за финал. Те ще бъдат обучавани в тренировачен лагер и юни месец на официална церемония ще бъдат коронясани трите мис национален отбор.